Бизнес английски курс за напреднали. Издателство Клет представя новия самоучител на Понс по бизнес английски за напреднали. Комплектът се състои от два учебника по 200 страници и два аудиокомбакт диска. И всичко това на цена от 19,90. С помощта на този бизнес курс за напреднали ще се научите да общувате свободно на английски език. Първи учебник ще научите живот и работа в чужбина, разбиране на обяви за работа, писане на мотивационно писмо и професионална автобиография, посрещане на англоговорещ гост, разбиране и съставяне на служебни мейли, съставяне на имейл на английски език, провеждане на телефонни разговори, планиране на срещи, командировки, резервиране на стаи в хотел, писане на рекламни оферти, международни търговски договори, разбиране и съставяне на оферти, приемане на поръчки по телефон. Във втори учебник ще научите алтернативни форми на енергия, новите технологии и бизнесът, изразяване на мнение, съгласие и несъгласие, разбиране и съставяне на рекламации, отговаряне на рекламации с писмо или имейл, писане на доклади с таблици и графики, писане на учтиво напомняне за просрочено плащане, повече за просрочените плащания и закона в Европейския съюз. В приложението сме добавили допълнителни материали за четене, граматика и речник. На аудиодисковете са записани всички материали за слушане. Както се убеждавате сами, този комплект ще ви бъде изключително полезен, за да затвърдите знанията си по бизнес английски. Поръчайте сега и се възползвайте от специалната цена от 19,90, като натиснете бутона поръчка и попълните адрес за доставка. Самоучителят по бизнес английски за напреднали е чудесен подарък за близки, познати или колеги.